Здравейте и добре дошли отново обратно в моят канал. В последното видео обещах, че вече ще снимам отново, но пак изчезнах. Реално, първоначалната идея на канала беше да е с travel влогове, обаче така се получи, че последните години не пътувам толкова често и просто нямам какво да снимам. Както сте прочели от заглавието, в момента съм в Германия. И не се връщам за постоянно, само за седмица. И сметнах, че може би ще е интересно да ви снимам някакви неща. Снощи каснах късно, така че почти нищо не съм правила и нямаше какво да снимам. Но днес може би ще отидем към Франкфурт и няма да ви правя тур, тъй като вече имам видео в канала си с любимите ми места от там. Ако не сте го гледали, може да го погледнете. Но ще включа някакви кадри. Честно казано, ми е залипсал града, тъй като не съм идвала вече от година и половина някъде. И ще ми е интересно да видя дали нещо се е променило. Дойдохме до Франкфурт, даже не знам дали се чувам, тъй като е страшна лудница и уикенда определено не е най-оптималното време за разходки, защото просто не може да се разминеш от хора. И е адски шумно, така че спирам да говоря за сега. Решихме да отидем да хапнем и след това да пробваме да се разходим, тъй като има страшно много хора, а е много горещо. И просто изобщо не е приятно за разходки. Се надяваме, че малко по-късно ще е по-добре. Но дано и да има места в ресторанта, тъй като, както казах, събота. Вече следващия ден, вчера спрях да снимам, тъй като, честно казано, не продължихме с разходката. Беше се голяма лудница и доста притъмня. Мислехме, че може да вали. Днес си вали, цял ден прокапва и изобщо не е за излизане. Не знам по-късно, ако се оправи дали ще излезем, може да снимам нещо друго. Но сега ще си оправям косата с Дайсъна. Като, честно казано, от половин година го имам и изобщо не ми се получава. Но му давам още един шанс. Не знам, ако имате някакви съвети, то се получава, но не издържат, примерно, кадриците изобщо. Може би 2-3 часа и падат. В момента съм и без лак за коса. Така че, може би съвсем няма да издържат, но ще видим. Ще я направя сега и ще се включа после да ви покажа как е станало. Това се получи. Като стана добре, но, както казах, въпреки че става готино, не издържа много дълго. Реших да изляза малко на разходка, тъй като се поправи времето. И смятам да мина през Росман. По принцип предпочитам ДМ, но тук в градчето, в което съм, няма. Така че ще видим тук какво има. И може би до Реве. Ще видя, не съм сигурна. Относно кадриците вече ги няма. И както сестра ми казва, съм постигнала рошев ефект. Само и нищо друго. Но да, мога да ви снимам и част от цените на някои неща, макар че всички знаем, че в България е най-скъпо. Но все пак ще погледна, ако нещо ми се стори така по-фрапантно, ще ви покажа. Не снимах твърде много неща, за да не става прекалено скучно,
Но да, перилните препарати са около 3-4 евро, капсулите за содомиална са 8-9, при нас са петорно по-скъпи. При храните също е така. Бебешките пюрета, Филаделфията, прясното мляко, например, са около 1 евро. Кафето също е доста по-евтино. Ами, снимах някои неща, може да погледнете. Общо взето гледах да са продукти, при които разликата е така доста по-фрапантна, като перилни препарати, капсули за съдомиална, където е вау. Филаделфията, например, прясното мляко, такива неща, които са с по-голяма разлика. Бебешките пюрета, защото, нали, примерно в момента, за мен е важно в момента, също разликата е доста голяма. Буквално има по 50-60 цента, а като състав бяха доста добре. Невероятна тишина. Здравейте, вече от следващия ден. Както ви показах, направих си любимата закуска, изключително лесна. И тези починки всъщност ги ям почти всеки ден, с тази разлика, че сега сложих яйце и овесени ядки, а по принцип слагам и една доза протеин, който в момента нямам. И отгоре с мед и плодове. Плана за днес, всъщност нямам кой знае какво да правя. Сега ще видя да си напиша една тема за университета и малко по-късно ще се виждам с една приятелка, така че ще ви се включа направо тогава. Тръгвам сега да се видя с моята приятелка, като не знам точно какво ще правим. Като цяло има фест тук. Не знам как да го преведа. Нещо като панаир, празник. Може би ще е готино. Ако се отбием, ще снимам. И не знам. Днес може би друго няма да правя. Сега отивам към метрото. Отново е много горещо. И все пак нормално лято е, но не обичам да ми е жега. И ще се включа по-късно. Тъй като казах, че храната е много евтина, да кажа, че транспортът е много скъп. Или поне преди не съм обръщала внимание, защото бях със студентска карта. Но почти 7 евро за едно билетче. И вече 10 минути закъснение. Тази година Хесентаг се проведе в Бад Вилбел, което е на около 20 минути от Франкфурт с влак. Имаше виенско колело, различни местенца за сядане и много щандове с храна и напитки. Също и доста концерти, като част от тях ще видите по-напред. Беше доста претъпкано, особено на местата за хапване. Ние си взехме унгарски мекици с крема сирене и кашкавал и очудващо бяха доста вкусни. Успяхме да видим и бебета патета. Ами общо взето това беше от феста. Те хареса ли ти? Да, и си купих вода за 5 евро, въпреки че можеш да пия коктейла за 5 евро. Другия път. Какъв по-хубав завършък на седмицата. На здраве! Мисля да завършвам вече влога, тъй като утре ми е полета и нищо интересно повече нямам да правя. Нямам търпение да си прибера, да си видя момченцето.
Надявам се да ви е било интересно, приятно за гледане, макар че не правих кой знае какво. Ще се радвам да ми дадете някакви идеи в коментарите за видеа, които ще са ви интересни. Ще се радвам да се абонирате за канала, тъй като, както се вижда, гледанията са доста повече от последователите. Благодаря ви, че останахте до края. Чао и до следващия път!